Димитър Барбатов завърши представянето на книгата си по моя начин в Софийския университет Свети Климент Охридски, където се срещна с куп свои почитатели. Нападателят отдели време на журналистите, като каза предпочитанията си относно това, кой трябва да спечели наградата футболист на годината. Ами в интерес на истината има доста кандидати. Ими двамата са, знаеш, Георги... Това чета последните, да, това чета, но аз към тех мога да сложа... Камбуров, Тошко Неделев, може и Тошко Неделев, точно така. Според мен тези хора така затвърждават класата Камбуров с годините, които прави Неделев с хубавите одиграни и такъв гол, който вкара. Аз такъв живот през живота си не съм вкарал такъв гол. Но няма как да стане. Няма значение, но това е показател за класа. Нали, Десподов с спринтовете и с нали, асистентите вчера направи колко станци? 2-3 ли там? Колко направи? Нали? Георги Петков с дълголето си вратари да паеш за националния отбор. Ева, нали? Така че ще е интересен избор, ще гледам, ще видя кой ще получи наградата. Книгата, която представя Барбатов, се оказа голям хит сред футболните привърженици, като първите пуснати бройки свършиха още на третия ден след издаването. Той разкри, че в следващите дни ще бъдат пуснати допълнителни 5000 бройки и се пошегува, че е по-продаван от Христо Стоичков.